Това е да бъдеш изнасилен мъж. В Англия не дете идва мъже, не дете идва в Англия. Мамата ми ще идва. Цялото спа в тебе, а? Защото чисти за напои. Чакай, питам пусък. Ти го, лак добре. Никой нищо не ни може, само песна дай ни Боже. Бум-бум, бум-бум. Никой нищо не ми може, весели се мили Боже. Бум-бум. Мили мой. На Рашия правите, на мен и правите даже. Даже Рашия има 30 000. Аз поне не пея. Ами точно заради ти нямаш. А? То заради ти нямаш. Какво нямам? Защото не пееш. Тот не пея. Вижте, Рашия пее, виж много известен. Аз да пея. Давай. Няма да имаш последователи десетина. Знаеш ли коментар има? Ако ти взема лопатата, и те подобно. Как да привлечеш, ако имаш хубави гърди? Така. Виж, никой ти пред Рашия, трябва да проходи за виж. Така съм на 18, така съм на като родя. И така съм след 45. Пак ще се пусна. Да ми стане хубаво. Наближимо. Шамара? Душмани от зависта поселя. Чакай. Ладно, си ме е по-голяма, по-малка. Едната ще е по-голяма. Падна сексуалната птица. Ако и брака ти вече, няма. Напълно цялото коски. Моите коски не смятам. Никой нищо не ми може, само песна дай ни Боже. Мале, нищо не ми може, весели се мили Боже. Бум-бум, мале, бум. Гледай го. Толкова сериозно. Пълна. Ей, се приятели. То да не е. За да се щупи. Това не аз си го държа. И за Мартин как каза, като съм мусика. Да, Павел, така би го. Този касетата му е крит, гледа как ходиш в камъни. Гледай, сега като правиш клип, трябва да имаш една сцена така. Така правиш. Това да се направи. Каква сцена? Не трябва да носиш един вълнение. Трябва така, нали знаеш как? Флаш и различно. Така. И идемо тук на деца си. Аз ще нагримерам.
Аз не се нищо пред мене. Леденица. На кралицата. Ледена цица. Ледена цица. Ето направи като скала. Така. Той на друго прилича. Тя открая падна ми цицата. Има стойки, които не са за 18 години, нам да избравя. Има един филм с Арнолд Спиртклап. Една видях с трите че откъде е вълна. Аз знам. Тя не може да обича, не познава любовта и по устните с отново усмивка ни смена. Тя не може да обича, любовта. Чао! Чао! Браво! Иди, милион, искам! Обичам, какво да кажа? Обичам, почитателите, какво да кажа? Искам в коментарите да чуя в момента какъв знак направих.